Нека си припомним с какви думи Росен Желязков отчете първите 100 дни в управлението на воденото от него правителство. Много е важно, когато говорим за 100 дни на това правителство, да имаме предвид, че за този период правителството прие своята програма, прие своят бюджет, премина през 2 вота на недоверие, които бяха вод на недоверие срещу ясната политическа цел, която си постави това правителство, която е формулирана и която ще се следва до нейната успешна реализация. В студиото е журналистът Иво Инчев. Здравейте! Добър ден. Първите 100 дни на правителството. Сега, ако направим една много смела литературна метафора, на какво са тези 100 дни? С Маркес, например. На самота, на смели крачки към еврозоната или на успокоение на обстановката? Аз съм правил тази игра на думи за 100 дни срамота, но не бих казал, че това е случая с кабинета Желязков в момента, защото той се радва на от една страна на парламентарна подкрепа, която го прави желязно правителството на Желязков. Наистина е така. И второ, самия той има явно някои лични качества, които го отличават от други премиери в близкото минало. И това трябва да му се отчете. Само, че тези 100 дни е забавно да ги наблюдаваме като някаква парадигма, като нещо, което ние спазваме, независимо от това, че вече толкова други правила не се спазват в българската демокрация и са прегазани, особено през последните няколко години. То при нас изключенията са правило. Свидетели сме на толкова изключения от правилото и на своеволия и в пленарна зала и така. Но 100 дни ги спазваме, незнайно защо. Това е точно толкова безсмислено, според мен, моето мнение, колкото и деня за размисъл преди изборите, който няма абсолютно никакъв смисъл. Някой си го измислил на времето, като... Да, ето толкова за 4 години 13 пъти ни се събираха дни за размисли, не сме помнели особено. Да. Но по-силно ли е правителството всъщност или е по-слаба опозицията? Правителството не е силно, но има категорична парламентарна подкрепа. Особено с намесата на новото начало. И това е редкия случай, в който аз се съгласявам с президента Радев, с когото сме на доста различни позиции по много въпроси, че е правителство на новото начало. Защото без тази подкрепа той просто нямаше да оцелее при тези бутафорни, иначе вотове на недоверие, които са също толкова безсмислени, колкото 100 дни толеранс и колкото деня за размисъл преди изборите. Тогава да кажем обаче в крайна сметка какво е опозицията, която трябва да събори това правителство. Продължаваме промяната Демократична България са се зарекли да внесат вот на недоверие след излизането на конвергентния доклад. Сега обаче продължаваме промяната Демократична България можеха да влязат в това правителство, но не го направиха. Много правилно постъпиха, според мен, ако искат да се съхранят. Въпросът е сега, обаче, ако като внасят вота на недоверие, те са обявили, че ще бъде под формата на нещо като за корупцията, защото процедурата е малко по-различна вече. Те са длъжни да го правят като опозиция. Няма как. Да, големия въпрос е с кого. Защото гласовете им не стигат. Представете ли си, продължаваме промяната Демократична България, внасят вод на недоверие с любезното съдействие и подписите на Ахмед Доган. Това правителство ще падне тогава, когато реши тандема Борисов-Пеевски. Тогава ще падне това правителство. Иначе до тогава, както виждаме, то ще бъде крепено. Просто няма начин. Чисто математически не е възможно и не са чак такива големи самоубийци от ППДБ, че да тръгнат да се групират с останалите. Те са обявили, че ще внесат вод на недоверие. Аз затова казвам, това не е ли, не знам какъв капан... Не, това е като Олимпиадата. Важното е участието. Те много добре знаят за какво става. Въпросът е с кого ще участваш на Олимпиадата, защото като си... Самият ти ще се появи, ще развее знамето. Не знаете, че на Олимпиадата дефилират едни държави, които имат по 3 души. То въпросът е да не е с фалшив флаг. Няма да е с фалшив флаг. Те флага си го развяват. За сега, въпреки всички пророкувания, ако си спомняте колко пъти им обещаваха, че ще изчезнат, вече са изчезнали, вече ги няма, има ги на терен, социологията ги хваща и то е без променен резултат. И сега, всъщност повода, освен 70 годишнината, която беше отбелязана с една книга, тя се казва Остродумия. Ето така изглежда и събира публикации. Тук
Това нещо са едни пищовчета, които ще видите след малко за какво става Само въпрос. да кажа, че моите са 70, не са 80 години. Аз казах 70. Не. Да. Тази книга е, както се казва, свидетелство на времето през вашия поглед, защото обединява ваши публикации от 2008 до току-що. Сега. И сега да започнем с 2008 година, защото това е първата година. Избора е изцяло на водещия. Където да отворите, аз нямам нищо против. Да се върнем. Аз съм си избрал 2008 една публикация, която е Odd Times on нрави. И какви са времената и нравите днес? Да, аз не бих искал да преразказвам собствените си публикации, защото там съм мислил върху всяка запетая. Много разчитам на водещи. Аз съм казал вече при едно-две други представения, че тази книга не може да бъде разказана. Тя може да бъде само цитирана или оценена. Едно от двете. Но... Аз затова искам да го пречупвам през днешния ден. Old Times on нрави. Ню Йорк Таймс, ако вземем за единица мярка за журналистика, която е оспорвана от новата американска администрация лично в лицето на президента. Човек се чуди докъде сме я докарали, за да може Ню Йорк Таймс да бъде обявен за нищожен като качество на журналистиката след много десетилетия, да не кажем някой друг век. Да, живеем във времена, в които плиткоумни сайтове и ютюбъри са значително по-разпространяващи се, отколкото е един качествен отгоре на всичко им се лепят етикети, че всеки, който е против Тръмп, е комунист, което е забележително. Ако имахме у нас такива комунисти, щяхме да си хвърляме ушанките. Ушанките. Добре, оставаме в 2008, защото съм подбрал още едно нещо. Какво галиш? И това е, разбира се, с усмивка към какво вадис, къде отиваш. Знаем ли къде отиваме? Или сме все още на етапа на... Колкото да е странно, знаем. В момента знаем толкова конкретно, колкото много рядко сме знаели. Отиваме към еврозоната. Това е голямата цел, заради което, ако се върнем на темата за вътрешната политика, заради което е в такова тежко положение ППДБ като основна опозиция, все пак втора политическа сила, които са длъжни да подкрепят това правителство, докато не се получи европейската подкрепа за еврозоната за нас. И опозицията някак си подкрепя правителството. Не сме имали такава ситуация, смея да твърдя, като доста стар наблюдател на политиката в България. Не сме имали такава ситуация, когато опозицията така чистосърдечно, наистина от сърце, да подкрепя управляващите заради една конкретна цел, каквато е последната ни стъпка към приобщаването към Европа. Имало и преди малко назад Шенген, например, също беше една такава цел, когато опозицията беше друга. Да, но там имаше много силни взаимни обвинения. Кой е виновен за това, че не сме в Шенген, корупция и така нататък, нали, по митници, граници, докато сега... То сега кошмарите се връщат пак по същия начин, ама деца вика... Въпросът е кой пломбира накрая. Съвсем без кошмари не може. Да. Сега, 2009 отиваме, когато идва на власт за първи път ГЕРБ и Бойко Борисов. Направи ми впечатление за това, защото постоянно ще прехвърляме паралели в днешния ден. И публикацията е "Сокола вижда мишки, мисли се за лъв". И първото изречение, някой да не се очуди за кого говоря, напъна се Ахмед и роди мишка. Да. Хората, които придобият тази книга, ще имат възможността да се върнат назад във времето и да се припомнят събития. Аз самия, тъй като трябваше да избера между 10 000 заглавия, мои собствени, и съм казвал до сега и на други места, че аз нямам претенцията да съм нито най-младия, нито най-умния, нито най-способния, но съм вероятно най-лудия, който през всичките тези години е написал 10 000 свои публикации. От тях аз трябваше да подбера нещо характерно, което да се запомни и което аз съм запомнил. Самия аз се изненадах колко много неща съм забравил, макар че съм ги писал. Това е ясно. Обаче лъва през 2009 и днес лъва 2025. Лъва беше едно малко лъвче, което се разхождаше малко преди това с Илия Павлов. На една снимка сме го виждали. И се казва Пеевски. Тогава пише Сокола се мисли за лъв. Ама тогава, това искам да кажа... Лъва изяде Сокола ли? Смениха си ролите. В смисъл, той беше поканен на трапезата, обаче се оказа, че самия Сокола е в менюто. Както е модерно напоследък да се казва. Да, отиваме на 2013. Не случайно.
защото тогава бяха две серии от протести. Аз съм избрал обаче априлски статус. Да. Това са точно между двете вълни на протести. Камбаните бият 2 пъти за слепите. Да. От 2013, значи това са 12 години. Да. То е цяла камбанна оратория вече. И изглежда вече, че не сме като Самуиловите войници. Дори. Да. Дори 1 на 100 има ли, който това е много голям и много болезнен въпрос за България. Лидерството. Ние виждаме, че дори в една Сърбия, където има огромни протести, наистина, които просто променят политическия пейзаж в страната, поради липса на лидерство, те не успяват да се преборят с един човек, който е концентрирал властта в ръцете си. Имаме подобен феномен и у нас на Балканите тук. Аз така мисля. Той се прехвърля едно. Няма изявено лидерство. Преминават граница след граница това, което е. Сега, пак 2013 свобода или СССР? На поредния ни протест искане, тук става въпрос за демонтажа на паметника на Съветската армия, която все още се чудя защо на тази табела пише освободителка, ама дет се вика... Вече не пише. Вече нищо не пише там. Та свобода или СССР? Какво бихме... Решихме ли този въпрос сега? Решихме го на символично ниво, което никак не е малко, между другото. Никак не е малко. Премиера Борисов се беше заклел 2007 година, когато го награждаваше руския посланник Потапов с орден Ломоносов, да пази този монумент, докато е на власт, и той си трябва да му признаем, че той си спази думата. Докато беше на власт, не го пипна. Когато слезе от власт обаче и трябваше да бъде евроатлантик заедно с другите, покрай украинската криза, тогава везните се наклониха най-накрая в полза на това да се освободим от лъжата за освободителите. Ахилесовата пета колона. Пак 2013. 12 години по-късно ахилесовите ни пети май стават повече от краката. Доста ахилесови места вече имаме. Парис се намира по-скоро в Париж, отколкото в Вашингтон, защото, както виждаме, Макрон е един от европейските лидери, който иззе инициативата за лидерството в Европейския съюз, и това никак не е зле, защото все пак трябва някой да бъде. Сега почнахме с Сокола, 2009, сега 2013 ноември сте написали депресарски шут. Да. В скобка Ръто. Да. Всичките ми заглавия, над 1500 са базирани на игра на думи. Искам да кажа за това. Където да отворите произволно, аз няма да имам нищо против да прочетете. Само да припомним за депресарския шут, който всъщност свали правителството на Филип Димитров в края на 1992 година, след като най-напред свалиха Стефан Савов. И тогава Ахмед Доганов обеща депесарски шут, като се отцепи част от групата на сините и бяха наречени сини мравки. И така се смени властта с един парламентарен преврат, уникален случай в нашата нова история. Ние имахме един пар екселанс парламентарен преврат, когато се прекрои парламентарното мнозинство без избори. И властта попадна в мултигруп. 2013 обаче пак имаше една смяна. Имаше смяна, обаче тогава си подаде оставката министър-председателя. Защото отпадна подкрепата. Да, отпадна подкрепата, да. А сега шута има ли същата сила? По-скоро наблюдаваме как шут в другия смисъл на думата, на палячовщина се изявява. Сега отиваме 2016. Златната кокошка Трифонов и любовната им дружинка. Обаче тук, скобките играта на думи, е пак от златната става златата. Злата, вероятно. Злата, да. Кокошка Трифонов и ловната им дружинка. Да, в тя коя година съм го писал? 2016. Да. Между другото, предишната публикация е Тръмпене или не. Да. Аз не мога да си разказвам тези публикации. Аз си признавам, защото първо аз съм избрал много кратък текст да подкрепя заглавието и всеки може да получи представа и съм мислил върху всяка дума. Сега да ги преразказвам ми се вижда малко ирационално, но... Не, аз за това винаги... Аз използвам заглавията паралел с 2025. Да. Отиваме на 2020, когато виждам, че няма... От май отиваме
От юни отиваме направо на септември. Да, просто съм преценил, Тук няма юли и август, да. но да си припомним, че тогава бяха протестите. Да, в които аз лично не участвах. Знаете ли защо? Защо? Заради знамената на онези, които в днешно време подписаха с партията на Путлер споразумение за партийно сътрудничество. Не желаях да застана по тези знамена. Многократно съм го писал. Не позволявайте на една партия да ви яхне, защото там имаше много свестни хора, които наистина от душа протестираха срещу онова, срещу което трябваше да се протестира. И когато видях, че това не се случва, аз отказах. Това са единствените големи протести, на които аз не съм участвал през всичките тези 20-30 години. По тази причина. И сега на финала отиваме на 2021 декември. Монологореята се казва. Тъй като сме се заринали в дати и смяна на правителство, това е непосредствено след идването на власт и избора на правителството на Кирил Петков. И текста е: някои се подразниха от критиките ми към премиера Кирил Петков, че обещава неизпълними неща, от рода на това да ходи пеша и така нататък. Да, това мен ми се видя странно. И чуда се дали те не са ми сърдити до ден днешен от тази партия, защото няма как просто да се случи това. Не можеш да отидеш пеша от Народното събрание до зала Еди коя си на Цариградско шосе, примерно, където има някаква конференция международна. Да излезем от този пример. Обещанията и изпълнението все още ли е невъзможна задача за хората, които са идвали през годините и са обещавали промяна? Защото Продължаваме промяната е просто една част от този партиен живот, който всички обещаваха промяна за това, което е преди това. Всички знаем, че те не можаха да спазят всички обещания. Те искаха заедно с Трифонов да изчегъртат Борисов, но им се наложи да се групират. Даже се измислиха и игра на думи, като мене в случая. Думата сглобка си беше нещо подобно на това, с което аз се занимавам като публицист. Кое бихте махнали? Коя сричка? Глупка, може би, сглупка. Това се получи една сглупка, защото попарата, която едат след това, ги постави в глупавото положение да се оправдават до края на политическия си живот, че са го допуснали. Добре, значи остродумие в време, в което аз преди няколко седмици попитах Недялко Йорданов, защото беше точно на Велика събота, когато се боядисваха яйца, и му зададох въпроса: кой побеждава в надчукването на яйцата? По-острия или по-тъпия? Така че... Радичков е отговорил на този въпрос. Че когато едно гърне и един камък се сблъскат, е ясно кой ще пострада. Времето ни приключи. Аз благодаря на Иво Инджев и в рекламите ще го помоля, разбира се, да ми надпише тази книга. Ние продължаваме нататък.